Когато спреш да правиш нещо, което си правил цял живот над 15-20 години, трябва да знаеш кой си. Абсолютно съм съгласна с теб, да. Леко забавяне. Всяка една гимнастичка, всъщност почти всяка една гимнастичка си има своя ритуал, че преди да излезе, много характерно е силното издишане, някак си така изпушват парата. Единствената, която всъщност не вярва в суеверие, или поне единствената, която, на която аз попаднах, да не вярва в суеверие, да не вярва в зоди, в всякакви такива неща, е Виктория Онопренко. Тя казва, не се интересувам от зоди, нямам си никакви ритуали преди старта. Което пък също говори с един смел състезател, който разчита на собствените си възможности и труда, който е положил. Катерина Веденеева вече пристъпва към килима, за да покаже своето съчетание с обръч. Много красиво трико, поне от тук така ми изглежда. Да. И тя самата е много красива. Много елегантна състезателка. Много хубаво равновесие още на старта. Комбиниран пирует. Много позната музика за гимнастиката. Либертанго. Много и отиват класически музики на Катя. И разбира се, това пак е част от излъчването на руската школа. Прекрасен комбиниран пирует от ново арабеско кълцо. Тук виждаме това задържане, за което ти точно преди малко ни обясни, че трябва да го има. Може би само на последната форма не да, фиксира. Много добре спомня. Финала също не се получи със сигурност, но трябва да е доволна и истинска наслада да я наблюдава човек. Много грациозно. Разбира. Да има промени, тъй като това го искат страшно много държави. Имаме надежда за промяна към по-добро. Екатерина Веденеева от Словения. Отново моя любимка. Страхотно съчетание по болеро има. Да много изиграе. Тя е родена в Русия и се състезава за Русия, след което обаче избира да състезава за Словения. Прекрасен пирует. Контестация се подава там. Въпреки, че не се получи финала, на косъм беше, но определено тук виждаме руския почерк и виждаме, че така образно казано, първите 7 години са били възпитавани в Русия от четливи движения, изпънати лакти, изпънати колена.
без забележки по трудностите. Комплексни пируети, да. Въпреки това, въпреки че наистина е видна представителка на руската школа, бих казала, че в нея има нещо много самобитно, което винаги пък за мен лично е било позитивно и е отличавало, и точно заради това я харесвам. Да, и на мен ми е много-много симпатичен състезател. През 2019, между другото, и тя пише история за своята държава. Става първата гимнастичка в историята, която печели медал за Словения от световна купа. Това се случва в Ташкент. Получава бронз на лента. Лучия трябва. Става състезанието. Всичко вече е наред явно с килима и Екатерина Веденева, след която Даниела ще бъде спокойна и ще може да си каже всичко, което иска. Надяваме се, разбира се. Предпоследна състезателка. Да пожелаем успехи на Веденева. Последното от висока изпълнение. Класа състезател. Страхотен пирует. И натрупа още един. Така нареченото туно за 30-ти. 4 или 5 броя ротации бяха, не ги броих, но добави и още. Така че според мен е трудността отиде над една точка. Мисля, че 4 бяха, но... Толкова. И сега още една. О, невероятно, браво, браво. Много артистична гимнастичка в това съчетание. Специално. Перфектно задържано равновесие. Ето тя остана на цялата бала на тилната, но ще получи 4 точки. 4 десети. Много грозна траектория. Каква грешка. Излизане. Много сериозно. И точно на финала, след такова прекрасно съчетание, наистина до тук беше перфектно изпълнила всичките си елементи. И тя не може да повярва. И коства цялата тази ситуация само тя. С излизането на уред състезателка. Тя се и разплака. Просто тя беше вложила толкова много емоции до този момент. Тук в залата можехме да го усетим. Не знам дали на екраните се усещаше, но много жалко. Наистина много жалко. Аз лично много съжалявам. Ами жалко за Веденева, но аз искам да си поздравя Боряна Калейн. Искам да поздравя Катрин Тасева, целият екип на националния отбор, старши треньора, личната треньорка на Боряна и на Катя. И така, целият екип. Марияна Памукова, Силвия Стойнева, Бранимира Маркова. Дай много Боже да продължи деня така, че и още по-добре дори. Да имаме повод за още поздравления, най-високата класа. И утре ден надявам се, че ще си направи това, което днеска не успя да ни покаже. Зато съчетанието на бухалки на Боряна е просто изумително. Много трудно. Не само трудно, то е толкова музикално, артистично направено. Дадена. На световното вако беше една от гимнастичките, която е първа под чертата, така че дълго време има отне на словенците да тръпнат и да чакат, но доколкото тук коментирахме тези дни, вече официално е обявено, че тя има една квота поименна. Тя всъщност взима тази домакинската на Япония и се присъжда на нея. Именно. И за това ще може да се представи на най-престижния спортен форум. Това е много форум. Добре, защото това е една гимнастичка, която така се представя много-много добре. А пък изминалото световно, което казахме, че тя беше първата под чертата,
на раздадените квоти. Тя игра перфектно. Да, много класен състезател, елегантен състезател. Даже ти предлагам сега да и се насладим изцяло на композицията. Силно толерирани комбинации от пируети. А също това всъщност исках да те попитам, тъй като забелязваме, че тези пируети и комбинации от трудности са наистина се толерират и тази година. Защо стават все по-застъпените? Ние го говорихме това с Боряна в предишния поток. С риск предпом да не доседим на зрителите, но просто в бъдещия правилник, този, който очакваме всеки момент да излезе, ще има възможност да се натрупват две трудности, които ще се броят за една, съответно оттам ще има възможност да нараства много оценката. И така вариант за много бързо, рязко нарастване е именно в пируети, защото те сами по себе си са, може би, трудностите, които позволяват най-високи стойности. И повечето гимнастички в тон с това, което предстои, започват вече да експериментират и поставят такива упражнения в съчетанията си. Разбира се, по-облегчено, защото се предполага, че до година за тези две трудности обединени.